може един да влезе директно в стейджа, преди другия да влязе в престейджа. Сега вече всичко е както трябва. Трябва да вземат позиция по таргета, а да се готвят 31-4. 31-4 да се готви. Номера 12-16 са в стартова процедура. Отново внимание към влизането в клетките. Не. Обърка десната вина от нещата. Сега внимание. Трябва да влезе само в престейджа. И не е другия автомобил. Да има право за това да влязе тук. Така, точният е влязъл в престейджа, е сега влиза. Сега в стейдж, където да влиза първия, 7 секунди има да реагира и десния с Павлико. И така, редаваме старт. Радостин Рустов, Антон Ангелов е с BMW E36 в левия коридор. Това нещо наистина не трябваше да се случва. И така. И така. 10 коридор печели. Сега обаче пауза заради вероятна повреда. Питекс 12 върви в момента на 16 на финалите сме. Шести и 18 вече са в зоната под арката. 15 и 30 да се готвят. За победителя, който е ляв коридор. И така, 8 и 13 вече са, т.е. 6 и 18 сега са в зоната на старта. 15 и 30 трябва да се готвят там в зоната на арката вече. 15 и 30 трябва да са вече под арката, а да си готвят 8 и 13. 15 и 30 влизат. 8 и 13. Теслата. Имаме удоволствието да я гледаме от вчера насам в квалификациите. Уникален електрически изцяло автомобил, който прави дебют на такъв в драг състезание в България. Теслата печели. Победа за десния коридор.
35. Десети номер продължава. Иван Диджев и 41-ви Георги. Именно той печели победата. Номер едно, ляв коридор, продължава в състезанието Станчо Дианов. И така. Номер 35, Върбан Върбан. Ляв коридор печели състезанието. Отново да напомня, в Index 12 всяко време под 12 секунди бади, ако не са пилота от състезанието, дисквалификацията върши за цялото състезание. Така че най-неприятното, когато се случва в финала, бъде това, което се наблюдава на това. Се готвят за старт. След тях са 22 и 12. Коридор номер 9.
номер. Първи едно до момента в квалификациите е дал резултат, който директно го казва на късмите финал. 17-ти номер печели състезанието отново и продължава напред. 18 очакваме в предстартова зона да се готва 31-30. С номер 12 в десен коридор Мирослав Светливанов, BMW 46. С 22 в ляв коридор Стоян Стоянов, Ол Двойка. Номер 10 коридор печели състезанието тук и продължава. 18.39 сега са в битка за преминаване напред в решетката на състезанието. На ръба беше 10 коридор 39. Осми 36 трябва да са готови за старт, да се готвят 10 и 7. Ще видим и така. Продължава. Първи 20 да се готвят. 10 и 7 да са в зоната на арката. Първи 20 да се готвят. Сега номер 8 Симеон Стайков с БМ. Седми номер е Митко Димитров в дясно с Ауди 90, а в ляво Кирил Антонов с Ауди А3. Виждаме в предстартова зона. 38-9 след тях за първи четвъртфинал 17-32, 39. 17-39 да се готвят. 38-9 вече трябва да са в зоната на предстарта. Номер 1 Станчо Дианов, номер 20 Андрей Андреев. Дисквалификации, за съжаление, тук. Вау! И първи 20 са дисквалифицирани. Thank you.
кой. В ляво, за съжаление, побеждава Ефел Мирофов фестивал БВ 46. В тези отново е тесната с Малук Сачев за колона. Да се готвят 7.38. 7.38 последен четвърт финал. Очакваме на старта. 39 и 8 са първият полуфинал. 10 коридор печели номер 30. Продължава полуфинала. Всичко за серията вече е готово. Всичко беше точно. Старт за Лелия, точно така. И така, 10 коридор печели. Толкова по-притеснително е, защото сами разбирате, пешеходците няма как да познаят вече по звука на пристигащия автомобил какво отстояние. Така че много е важно това как ще бъде напред в грижата за пътна безопасност. Сега внимаваме за... Thank you.
12,146 евро за победа, който е ляв кутер печели. И така, победа за номер 8 в това състезание. Явно батериите на тестата свърши. Добре, продължаваме с Интекс 12, където на подиума трети се качва Тим Ангелски. На втора позиция Тодор Сачев. Теслата. А за победителя Александър Киров, аплодисменти, ваучер от Golden Group и музика. Надявам се, ще ги разтеете този път бутилките, момчета, за да покажете на всички как се прави.